Айде, Левче, ти си. Марти, ти си тук право. Мамо! Мамо! Ние сме те набавихме! Левче, взимаш. Левче, взимаш, можеш да подаваш. Гари! Ето го, Марк! Тръгни с топката, ето го и Марти вече. Ето ме! Айде, тръгни се! Айде, не тръгни! Ела сега да се тръгни ти! Как го? Тръгни! Айде, сами да си я вземеш, сами! Добре! Айде, пас на Марк! Добре! Марк, пас! Добре! Айде, Левче, атакувай! Добре! Айде, Марк, ти да си я вкараш! Браво, Марк, браво! Айде, Левче, взимаш я! Добре, Левче! Айде, Марк, си вземеш топката! Браво, Марти, браво! Сами ти биеш, сами! Добре! Мишо, пускаш долу топката, Марк! Айде, давай! Добре! Айде, Марк, може и пасна сами! Дай, Дани! Много помоги! Така, Марк, пасна сами! Дай, Дани! Дай, тя бъвка! Не, Марк! Там и удар да има! Със удар да има! Браво, сами! И по-назад! Кари, пас! Ай, взимаш си я, взимаш си я, Левче, пас! Иди бъри се назад! Гледай топката! Добре! Ай, взимаш си я! Дари, дари, дари! Играй! Дари там! Ай, Марк, едно в едно! Браво, Марк, браво! Айде, Левче, го бръсиш, Левче, си биеш! Тъч, червено! Айде, играйме! Айде да си я взема! Браво, Сами! Айде, Марк, пас! Напред! Напред! Така, така! Браво, Марк, браво! Добре! Добре, Марк! Айде, Левче! Айде, Сами, играеш сам! Играй, Сами! Браво, Сами, нищо, браво! Айде, обръщаме! Айде, ти го капие! Така! Топка, синьо! Левче, че ти трябва да ви кажа да седнете при тях! Дари! Папка, папка! Добре, Марти! Левче, напред топката! Топка червена! Айде, обръщаме! Обръщаме, Сами! Топка, Левче! Марти го! Пас, пас, пас! Пас, пас, пас! Добре, Левче! Мишо, хващаш! Добре, Мишо! Айде, сега отваряме! Марк! Гого, излез! Гого, отивай към матери да му вземеш! Отивай да му вземеш! Папка, ето! Така, и удар, Гого! Добре, Мишо, браво! Играй! Браво, Левче! Айде, Марко, пред топката! Играй! Е, Дани, така, Дани! Гого, ти, иди към стани! Иди по-назад! Иди по-назад! Айде да изкараме топката вече! Добре! Дани, ти изпълняваш! Папка, не, папка, наш корни! Ники, Ники, остани по-назад! Така, Марк с човек. Добре. Оп, да, ми играта човек, Левче. Марк. Айде, игра. Левче. Ок, удар ди. Със удар ди има. Ники, остани. Айде, сам играй, сам. Айде, сега го гори. Айде, Марк. Дари, защитник, битка от дясно. Виктор, айде! Битка от дясно, Виктор от ляво. Искър, паш! Гого, Дани, айде! Така, Никола, влизаш? Митка също! Не, Никола, влизаш! Гого, ела! Айде, бързо, Митка и тук! Ти си по-пред защитата, Митко е нападател!
Така. Сами остав пред, пред вратаря, Никола в дясно. Така, Митко напред, Марко в ляво. Хайде, игра! Хайде, Митко, атакуваш! Не си я вземеш! Не си я вземеш! Митко! Не, Виктор! Не, Виктор! Не, Виктор! Червените, червените има център! Тиска, ти изпълни! Вики, за Вики! Дани Куро, това е меза! Меза! Вика, не е стой си плям! Хайде, игра! Хайде, атакуваме, всичка си я вземе! Браво, Марти, може и на Мишо. Браво, Марти. Топка червено. Айде, топка червено. Няма наша работа тук. Сами е лъчко. Вики, ти изпълняваш! Айде, червено играе! Колко пъти да ти кажа, че нямаш радио? Айде, играе! Нямаш работа! Е, ти да атакува! Така, да спас! Дани, пас, иска! Айде, Сами, атакува! Айде, Вики! Вики! Кичай! Айде! Браво, Сами! Браво! Нищо! Нищо! Битко! Топката при мен! Николай, на рани! Дай ми 2 минути! Топката при мен, дай топката при трене! Марк е лата, Марк! Айде, играме! Айде, си я вземе, Никола! Да, страни, Вики! Вики, насам! Дай ми по-бързо подай! Айде, Вика! Браво, Вика! Кос! Кос! Шут! Браво, Вика! Айде, поздравяйте тези деца!